България след моето освобождане започна да се разграбва. Всичко това, което 3 поколения българи създадоха, се разграбва и продължава да се, за съжаление, продължава да се разграбва и сега. Трябва да се спре това разграбване. Никакви доказателства и маневриране, че се изгражда демократично общество, не могат да прикрият агонията на българина. Защото кои са много богаташите? Те са 5 на 100. Останалото, една част едва свързва, като казва народа, двата края, а другото е пълна мизерия и израждане. Морала в политиката